Росен Кирилов, за да може да бъде организирана играта в офанзивен план. Хубаво центриране към Ахмедов и 1 на 0. Страхотен гол на Ахмед, така че няма да позволи да бъде надбяган от Садова. Намеси много добре Бранимир Костадинов. Трябва да се отбележи, че той не е десен бек. Забави. Още един пас сега в предни позиции. Мешко успя да владее. С сетни сили Божидар Васев намери начин да го спре. На Нери кошета ми с върха на пръстите Георги Георгиев успя да докосне топката. След корнер още един удар и пак вратаря на Верея е над всички. И на по-ниски обороти. Ще видим обаче какъв точно ще е плана на Красимир Балъков от тук нататък за този двубой. Сърмов успя да отнеме. Пуска към Младенов. Лов е по-съобразителен. Венцислав Василев към Флорент Боджач. Боджач или Васев. Прекрасна изява на Божидар Васев, който със шпагат и сетни усилия. Съмнение, че засадата е факт. Байду. Ново нападение на Септември. Байду директно на към наказателното поле. Светосовкова. Съществено значение. Ето го Ривалдиньо. Ботев Пловдив. Ненов.